серпентини има и оф. Ти ще пред мен да караш. Ти какво каза, бе? Значи пред мен, аз последен искам. Като серпентини и оф кембър. Те, бе, гадната, тя е много крива тая, бе. И с тия корени... Някой изкара ли? Да. Браво. Много, 5% на пеналките ще успее да ми. Корена там е много крив, трябва отвънка да я вземеш, да. Нищо. То не може целия вътре. Сух, не става.
човек, тази пътека за първ път карам. И е много яка майна. Много як, само това серпентина. Това всеки път... Един-два пъти. За какво? Иначе е много За какво не караме тази пътека, ти да ми тук? Не знам, аз май. Тя преди една година, две. Тя и мечето ухо е много яка, ма тая е супер специфична с тия завой с това. Беше по-тегава. По-тегава. Имала ремонти. Много яка пътека. Много да.